Здравейте, приятели, аз съм Creeper Face и днес съм решил да ви покажа по-точно един клип на FIFA Mobile. И днес ще още заето почти нищо няма да правим. Просто ще вземем един играч от Activity-то. Ето го и него. Ареола. Може да се взема от тук. Както и ето от Trophies, където пишете. И General имате. Евенци имате. И ето ми ги трофеите от евентите. Тук са трофи мастерите, където и Ареола, който сега ще вземем. Ето го МБП, Маркиниус, Рабио. Рабио скоро ще го взема. Може и да направя клип за него, ако решите. Пишете долу в коментарите дали искате и за Рабио, като го взема. И за него клип. Дракслер няма да е скоро, както и МБП. И както и Маркинос. Така, но да преминем към това, което ни касае повече сега. Нека вземем Ареола. Хайде, клай. И нека видим в какъв пак. Ето в такъв пак ще ни го предоставят. И отваряме. И елитка, и Ареола. Ето. Ето Ареола. Вратар. 78. Добре. Не е зле. Този вратар даже е доста добър според мен. Но трябва малко да го потренирам този, който имам. Не този, Ареола. Трябва да го потренирам малко, за да стане даже по-добър от този. И да може да ползвам този, не този. И така. И нека видим неговите характеристики. 54 sprint speed, 56 acceleration, 82 strain, 24 ball control, 25 dribbling, 25 heading, 85 gk diving, 78 gk positioning, 88 reflex и 81 handling. Ето, 25 tackling, 25 marking, 28 aggression, 37 controls, 49 tarnes, 80 reaction, 18 free kick. Free kick му е много зле, напълно, да. Short passing 43, long passing 72 и crossing 25. И да, този играч го чаках отдавна да го имам. Доста готин. Така. Може да си го ползвам даже в тима, но сега става 86, което е лошо. Но ще е апдейт на този играч. И така. Както ви казах, пишете долу в коментарите, ако искате да направя клип и на Рабио, как го взимам. И да, това беше от мен. И чао!